клип. Намираме се на Додо връх с Саша Рабанов. Ето го. Сбъдва поредната мечта, поредното завоевание. На тебе, не на мене. 92-и връх. Трети. Върви към славните 100. Не ми са мечти. След Грос Глокнер. Ето, стениска на Тирол. Ето. И Георги Гугов, който също тръпва вече след на бройка върхове. Сега. Ние идваме от Вазов връх, преди това от Трилските езера. От Овишки връх, Семенски камък се виждат. Натама Шикларски. Една от мечтите на Саш, които не е постигнал, но ще драпа с всички сили за нея. Ще намери желание. Отзад връх Малък Калин. Тоест, голям трябва да е това. А отдолу е Върла в сянката, който не го качихме, защото сега там имаше мъгла. Тук е Урдиният циркус. Урдиният циркус, долината на Урдина река. Сега ние продължаваме към първо. Мраморците, голям и малък. После е така пътеката до Мальовица. Това са ушите тук. Натам за жал се е малко мъраничка. Ще идем от друга страна и ще довършим клипа. Айде за сега. Продължаваме клипа. Виждате най-различни върхове. Водния примерно, Шишковица, Йосфица. Отдолу са Рибни езера. Натам вече е Мусаленското било, да не изборявам. Тук е Еленин връх, а най-отгоре Мусала, ето го. Връх Лилица, този равния. Най-отзад Черна поляна, Острия пъстри слаб. Дуга към Теодосиеви и Караули. Ето ги. И връх Баба. И това надолу вече Бричеборското. Отзад Ангелов и Голям меч. Връх. Тук надолу вече това е пред нас масива на връх Вододела. Зад Пирин се вижда. Ето ги тук Царев връх, Ризваница и Белчевица най-страни. Надолу е Рилския манастир. Общо взето това се вижда. Ето Саша и Георги са там. Долината на Ордина река тук. И се отправяме към Мальовица. Айде, това е за сега.